Джитко, къде си? Хайде, Джитко! Бягай прекрасно да скачаш. Браво! Готови ли сте, момичета? Да! Внимавайте пред. Така. 1, 2, 3, да! Давай, Джитко! Браво! Дядя, ти си първи, бе. Айде, една по една. Айде, една по една. Пазете се. Айде. Давай. Хайде, са! Айде, кой е втори? Аз съм втора. Лика е втора. Лика е втора. Айде. Литко, пази се. Айде, Ника. Айде, Ниче. Давай, ние. Охо! Браво! Сега е най-ред. Пазете се всички. Я вземете Дитко оттам. Дръпнете Дитко. Айде, Кали. Трябва да прескочиш Арчи. Давай. Давай. О! Айде ние, давай. Сега подскачаме. Не, деца ще го спукат и така като поскачате. То не е спукано. Еми съвсем ще го спукат, там може да се залепи поне. Нищо малко, давай докато играете тук система, това ще го сменим. Браво! Браво, деца! Мама, ли се получи? Добре.